снимай сейчас. Yeah. I like that. Да зумна ли? Щопката май нещо не се вижда. Може да зумнеш малко. Нагоре, Йоска, дигни я, брат. Трябва да я дигнеш отдолу. Трябваш малко... Не, трябваш малко по-нагоре, просто да я дигнем май. Иде така. Така е добре. Не знам аз. Ама то се вижда добре, брат. Вземете камерата, помниш. Вземете крака, брат. Вземете крака и дигняваш я държави. Давай, разбрах. Да. Повече краката не могат. Не могат ли повече? Не могат. Чакай. По-добре ли? Да. Да. Направили го? Да. Си го заложи там, брат. Пускай, че... Дръж, че дъра. Да. Esquece.
моля. И пак помидор трябва. Помидор трябва да пашам. Видиш ли топката? Мога да приближиш малко. Ти гледай чадъра. Аз тук държа, но това да не виж чугодиха постана. Ще правим репортер, май. Добър ден! Браво!
И никъде... Бяла по към мене. Нищо е. Петко, Петко. Много, обаче, виж. Чакай там да минем другата сега. Да, е. Здраво. Сякаш на криво снимам. Да. Сякаш.
чадъра. Чадъра, чадъра. Чисти малко актива. То се замлада, мое. Сега пък ти излезе пътта. Петко. Смело, Петко. Сашо Баев, десен бик ли? Кой? Сашо Баев. Ти ли е малко студено? Не.
камера ли? А я скупи. Също от камера ли? Да. Колко време снимаш вече? Началото на матча. А колко време? Не знам. Браво! Господи свириха. Завърши пак камерата. Зум ли го малко? Кот си фани, брат, влизам надолу, много. Офсайд троп. Стадион се заваля.
Но се усили дъжда. Що постоянно си клати? Защото не е хоризонтирано, както трябва, виж. Това трябва да е вътре. И как е накриво? И това трябва да бъде много по-надолу. Направи го. Трябва да държиш там. Кое? Чудово. Yeah.
Така.